Добре дошли в моето пространство на хармония. Аз съм Силвия и се радвам, че сте тук. Тази медитация е покана да внесете яснота, прошка и любов в своята родова линия. Ще работим с уважение към предците и към всичко, което е било, позволявайки на Рейки да хармонизира и освобождава това, което вече не ви служи. Изберете си спокойно място, където няма да бъдете прекъсвани. Седнете или си легнете удобно и отпуснете напълно тялото. Затворете очи и започнете да дишате дълбоко през носа, а издишайте бавно през устата. Позволете си с всяко издишване да се освободите от натрупаното през деня напрежение. И докато тялото ви се отпуска все повече и повече, мек лъч златиста светлина започва да се спуска бавно и нежно към вас. Чистата и мека енергия на Рейки ви докосва леко, преминавайки през върха на главата. Тя навлиза във вас, носейки любов и баланс. С всяко вдишване усещате как Рейки запълва цялото пространство във вас. А с всяко издишване освобождавайте старите енергии. Мислено си кажете: отварям се да бъда чист канал на Рейки. Нека тя протича през мен за благото на мен и на целия род. Представете си, че от стъпалата на краката ви към центъра на земята се спускат корени от светлина. Те са стабилни, силни, дълбоки. Чрез тях усещате подкрепата на майката Земя. Сега, в това стабилно усещане, визуализирайте едно голямо старо дърво. Това е вашето родово дърво. Корените му се простират дълбоко в земята. Там живеят енергиите на всички, които са били преди вас.
Стволът сте вие, настоящето, а клоните – това, което идва след вас, бъдещите поколения. Погледнете това дърво с любов и уважение. Дори ако има сухи клони, не ги отблъсквайте. Позволете им да бъдат докоснати от рейки. Помолете лечебната енергия да се насочи към корените на дървото. Вижте как златната светлина прониква дълбоко надолу към вашите предци, към всички от рода. Нека светлината докосне всичко, което има нужда от изцеление. Повторете мислено: освобождавам всички родови тежести, които не са мои. Връщам с любов онова, което принадлежи на моите предци. Благодаря им за уроците, за живота и за силата, която нося. Вдишайте дълбоко, а при издишването си представете как от корените излиза сянка, стара енергия, която се разтваря в земята, а тя я пречиства и превръща в светлина. Ако усетите емоции, оставете ги да се проявят, каквито и да са. Рейки работи чрез приемане, не чрез контрол. Сега забележете как от сърцевината на дървото се излъчва мека розова светлина. Тя се изкачва нагоре по ствола, към листата и се спуска пак надолу към корените. Цялото дърво сияе. Цялата ви родова линия е обгърната от любов. Мислено произнесете: благославям своя род. Приемам силата на предците
и с благодарност освобождавам болката, страха и вината. Избирам да нося светлина, мир и любов. Почувствайте как във вас се връща енергията на благодарността. Тя изпълва сърцето ви, аурата ви, пространството около вас. Обърнете внимание отново на тялото си. Следвайте спокойния ритъм на дишане. Усетете стъпалата си. Почувствайте се цялостни. Рейки продължава да работи във вас. Нежно, незабележимо, но в хармония с вашето висше благо, дори и след сеанса. Мислено си кажете: благодаря, Рейки, благодаря, предци. Представете си как златна светлина обгръща цялото ви тяло, като защитна аура от мир и спокойствие. Когато се почувствате готови, раздвижете пръстите на краката и ръцете. Вдишайте и издишайте дълбоко. И отворете очи. Благодаря ви, че бяхте част от тази чудесна лечебна медитация.